Да започваш. Айде. Четето си наранило, работа къце. Жена воижата жив, потъна довче. Викна ме на калинк, слушай, я да спреш, пиело Дашко тик. Чисто продължавай. Толкова да ревеш. Ама! Продължавай нищо. Раничката. Продължавай. Седнала. Айде седнала. Седнала, Рая. Спям права. Права, Права, ма пада зайчето. Айде. Сърцето си наранило, работа къце. И съм на воижата живо, потъна дъвче. Викна му. Една калинка, слушай, я да спареш, пие вода с котинк, толкова да ревеш. Раничката щот намаз, Бърза я става. и възмикната Гледаш му към мен. каже, вече оздравя. Ти кога си родена, мамо? На 5 август И от коя държава си? от София. София. Да, ама коя държава? България. Бакая. Да. Я кажи към мен хубаво, гледай. Кажи барут. Барут. Хубаво. Рачо реже риба. Да се режи риба. Браво, мам. Пане ми. Скажете